Проблема в целодневната детска градина номер 17 наистина е сериозен. Тя се намира в гъсто населен квартал и, за съжаление, е трудно да се опази двора на детската градина от хулигански и вандалски прояви. Сградата се охранява, но на базата на сключен договор с охранителна фирма, която извършва охрана в рамките на работното време. През останалото време работи СОТ-система, която пази самата сграда. Подобен сериозен проблем с влизането на външни лица в дворовете има в още 2 детски градини във Видин, също така и в Дунавци. Затова ни сигнализираха техните директори и кмета. Искам да обясня как стои принципно въпроса с охраната на детските градини. Общината има сключени договори с общо 3 охранителни фирми, които работят за опазване сигурността на децата и имуществото. Договорът с една от тях е изтекал и в момента се работи по възлагане на нова обществена поръчка за охрана на 7 детски градини. Живата охрана обаче работи с работното време на детските градини. Няма кой да наблюдава дворовете на детските заведения, след като приключи работното време на самото заведение. Тогава работи системата СОТ. Оказва се, че има невъзможност да спрем вандализма с поставянето на катинари на външните врати на дворовете, които се оказаха, че не са сериозна пречка за вандалите. Единственият вариант да се опазят дворовете е като се постави жива охрана или да се постави видеонаблюдение. Дискутира се по този въпрос и ви уверявам, че при първа възможност, в най-скоро време, общината ще намери най-добрата и достъпна алтернатива, за да се спре вандализма. Ще потърсим съдействие, включително и финансово, това нещо да се реализира, за да могат и учителите, и децата, и родителите да са спокойни.